Войници, ще настъпим към вражеските окопи. Стигнем ли там, времетът ще ни предпази от фланкиращите батареи. Напред! Значи свобода. Спирането. Значи смърт. Ако ще мрем, да мрем като герой. Без смърти няма. Без една не може. Ако се оплачете, напред! Ако се сколеваете, напред! Ако не знаете какво да правите, напред! Като ви свършат патроните, имате щик. Ако се щупи щика, имате ръце. Ако се тръснат ръцете, имате зъби. Бог и България ни зоват. Българи! Да нас е Цариград! Бием ли? Турция ще падне! Това са племенци! Да ги изпреварим! Утре ще бъдем изцяло в ръцете на Бог. Иначе войната почти спечели. Македония и Одринско ще са български. За нищо повече не мечтая. От нищо вече не се страхува. Аз съм свободен.